Pam param param, pam param pam, param pam param param, pam param param, pam param pam, param pam param param, pam param param, pam param pam. Извинете, може да ви прозвучи странно, но бихте ли освободили моста? Не. Ами, радвам се, че не ви звучи странно. Не, няма да го освободя. Трябва ми съвсем малко време, елате след час. Това някаква шега ли или сте си просто луда? Ще ви дам пари. Слезте веднага от моста! Минават малки деца, какво искате? На какво ще ги научите, когато порасна цяло едно поколение да се самоубие? Оставете ме на мира. Човек дори не може да се самоубие без да се появи някой агресор. Ама нали това казвам и аз? Аз дойдох на моста първа, аз ще се самоубия първа! Добре, идете на другия край на моста и се самоубийте 2 пъти. Не става! Хората ще решат, че съм видяла от вас! Ами добре, скачайте. Аз ще скоча след вас. Ама вие няма да ми казвате какво да правиш. Направя това, което аз съм решила, не защото вие сте ми казали! Аз не мога да се занимавам цял ден с някаква луда! Ама... Искате ли да изпушим по една цигара преди да скочим, независимо кой е прав? Идеята не е лоша, ама да не си помислите, че ще ви оставя да скочите пръв. Не, и дума да не става. Дамите са с предимство. Аз не пуша. Нали заради здравето. Ама сега може като един вид ритуал. Как стигнахте до тук? Автобуса и после пеша. Не, имам предвид. Искаш ли да си разменим цигарите? Защо? Не може да се каже, че е същото. Все едно сме се целунали. Като за последно. Ето, че стигнахме до края. След вас. Нещо се разсеях и забравих защо ще скачам.
Ами ето. Тук има поне 10 причини, заради които да умреш. Избери си една. Аз ще те сам хороскопа. Не, че вярвам, просто любопитство. Веднъж, например, пишеше да се пази от злополука. Мисля, че бях на същото място. Прочето го и наскочих. Заради хороскопа. Да. Нали за това си дошла? Да. Обаче, когато ти кажат какво да правиш другите, а не, че ти сам си го решил, е по-различно. Страшно е някакси. Къде казваше хороскопа? Предпоследната страница. Пише, че е важен ден. Може би вече трябваше да съм скочил. Огладнях. Трябва ли да видиш нещо, за да го пожелаеш? Или първо го пожелаваш и после го виждаш? За мен е без месото, защото нали заради здравето. Искаш ли да правим секс?